И така предаваме времето навън. Времето в спорта. Така. Барса и Реал Мадрид играха един срещу друг и разбира се Лео Меси победи целият отбор 5-4 за Реал Мадрид. Така. Реал Мадрид не има Меси от Барса, но това няма никакво значение. Така продължаваме. Барселона играха срещу не знам отборите. Левски и ЦСКА играха. Тази вече ще има също матч. Левски ЦСКА и Лудогорец Хебър. Хебър са най-неуспешният отбор, който може да съществува в твоя живот, но е на моя град. Мисля, че моята колежка Спаска е казала вече какъв е купонът утре. Така, продължавам да говоря. Значи, ЦСКА, на един от ЦСКА, отборът на ЦСКА е наръгал някакъв от отбора на Левски. Така, и много известен вече този Гунди от Левски, просто той е много известен, има вече филм и така. И продължаваме към времето. Така, продължаваме с времето. Времето навънка е много гадно последните няколко дни, но утре ще вали дъжд и разбира се, времето ще е отвратително, както всеки път. Мисля, че... Само един момент, му да изчакате. Време, като пише това време, бе. Така, в момента... зареди бе телефон. В момента е 6 градуса навън и часът е 19:58. Почти 8. И времето навън е отвратително, студено и мрачно. А утре сутринта ще е също студено и мрачно. А на обяд ще вали малко сняг и малко дъжд и слънце. Така, и към времето... колко съм красива. Към времето добавяме и моите спонсори. Не, Пепко, спокойно. По-хубав спонсор, Пепко. Вижте рекламата. Пепко! За мен и за теб! Чакай, аз съм водеща. Вижте рекламата. Колко пъти ме карате да я правя? Пепко! Замети нещо, Пепко, за нея. За него! Пепко, за теб, за мен, всички неща има покупки тук. Вземете си от Пепко. Готова съм. И забравих да съобща от новините отново Спаска Чалъкова. Аз съм Спаска Чалъкова. Аз съм Иван Боянов. Никаква прическа, много си добре. Аз съм Валя Станкова. Надявам се, че ви е харесал. Ако е така, цъкнете бутона и съмнете за трета част, но може да не е новини, защото просто имам този сладък микрофон и затова реших да го използвам за новини. Може да видва учители. Да, гласувайте.